Размерът има значение. Айде сега. Вие за какво си помислихте? Аз говоря за кола, за апартамент, за заплата, за броя последователи в Инстаграм, разбира се. Защото днес всичко трябва да е по-голямо. По-голям успех, по-голям статус, по-шумен живот. И някак неусетно започваме да вярваме, че стойността на човека се измерва в размери. И аз вярвах в това. Мислих, че колкото повече имаш, толкова повече значиш. Че трябва да изглеждаш по-успешен, по-силен, по-влиятелен, да впечатляваш. Но с времето разбрах нещо странно. Някои хора имат всичко голямо в живота си. И въпреки това живеят малко. Страх ги е да рискуват. Страх ги е да бъдат себе си. Страх ги е да започнат от начало. А други нямат почти нищо, но влизат в стаята със спокойствие, с увереност, с енергия, която не може да се купи. Тогава разбрах. Размерът наистина има значение, но не размерът на портфейла, не размерът на къщата, не размерът на егото, а размерът на самочувствието, на смелостта, на вярата в себе си. Защото човек с голямо самочувствие може да изгради всичко, а човек без него може да загуби дори това, което вече има.